Да. Так му стана хубаво. Само ти кажа, че аз в момента снимам. Снимаш. Да. Тоест тук що почнах. Ето му добре. Чули тук що почнах да снимам. Бе, аз 2 пъти съм заснел. Бе, изключих си лигата! Идиот. Не, писна. Писна, смах. Само някъде е влязал. Та така хора, епичен фейл. Него го няма. Тука съм. Теза в лигата ти няма. Да, аз кой левел си? Втори, трети? Втори за трети. Да, аз вече. И тук сме на табало. Направо. Та. Ай, на следващата игра да снимам аз. Добре, аз ще снимам този епизод и ще дам линк към канала ти. Да знаеш. Ей, само дано някой да не ми звъни по скайп, че ме страшно когато. Трябва да лефтам 100 пъти сега. О, аз направо. Айде, джойнвай се, чакам те. А ти не ще не може. Гледай, там 100 човека са на бот. Един на мид и аз и ти сме топ. Оф. Не, накрая. Не правим се. Джойна ли се? Да, бе. И ти трети левел, бе! Тя ще спука, бе! Те. Че да фармя миньони? Помагай ми да фармя миньони. Но не каза хай на YouTube. Хай. Чачи. Давай. Ще малко съм. За малко. Джойна ме. Всъщност чак да убият тоя. Само съм. Това ко прави ми е странно. Няма, аз умирам. Това какво прави, бе? Кое? Това. Кое е това? Го има напред. Аз ще реконектна, аз ще умра, бат. И реконектна в точния момент. Как? Как? После искам да ти кажа какво съм намислил да правя. Ма чули после ще ти кажа. Чули бе? Аре. Глухар. Добре, бе, чакай малко. Само мисля нещо. Ринг. Що трябва да кача някакъв клип, бе, направо? Ти ще снима следващата игра. Да, бе. После на CS може да кача. Не на C. Само така, после ще кажа на нещо, защото клип... Нямаш CS. Не имам едно и също. А после трябва да кажа на нещо. Добре, бе. Бързо настигам обаче левела. Точно не за... Спаси се, брат. Чакай, че аз няма магиса, бе. Браво. Аз те свалих. Остави ме! Да ти попълна. Добре, че го пишеш, защото май кажа да го. Та така сега е момент да ви напомня да се абонирате за мен, нали? И ако нещо има и за мене. Да, ще дам линк към канала. А после ще ти кажа как да качаш клипове. Добре, бе. И не знаете да
За малко. Да не му се смесите едно в YouTube, буквално. Кажете Това си можеш на... да го взриеш, нали? Не знам как. Бягай, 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 бягай. Той... Брат ти преба всичко. Тук. Иска да му го цъкнеш. Но яко се чува. Ау! Мерси, ама. Аз си го използвах, ти трябваше да кажеш по-рано. Полшенки, действи. Ау, умирам. Аз трунди почнах. Викам от трунди. Знам, че е тръндал, ама... Роки, какво да Осъзнай се малко, дръжка на положение, бе. А? Един ти имаш да ми даш. Не, всъщност два имаш да ми даш. Един. Виж аз колко съм, ти колко съм. Айде, дай. От мен да мини. Дай колата на малко. Това че ми трябва почвам. От слабите аз имам едно Р. Бегай, бегай, бегай. Аз ще ги цобят ти само стратоги. С улта, де, аз тук аз вече си имам улта. После аз съм джингъл, да знаеш. За ко? Де я знам. Много зле. Ох, Джу. това за малко му. Искаш да ги сваля? Чакай. Чакай, нека да дойдат. Само И- да си го използвах. Да, ма оцели. Що пак много съм я... Ние на най-лесното ли играем? Не. Бъде сериозно на най-лесното. Аре, давай! Ето я пусни! Ето свани, бе! Опа! Не знам как го удари. Почнах в другата и някак го ударих. И да ти дам 3 кила, нали? Да. Нищо се някога ще ги върна. Колко ability power има? Ами 30 за сега. Но имам два бона в мене. Два бомбона. 2 бона. Бомбона. Абе, стига с тия бомбони. Хора на този много му се ядат бомбони. Не, много, верно, много ми се. О, сега ще дойде, че провалят всичко. Кой? Познай кой? Сериозно. Ами само да... Аз не мога да се ползвам телепорта докато снимам. То много гадно. Аз мога. Аз всъщност забравих да ти кажа, че това е гадно като снимаш. Не, аз мога. Че не Като снимаш. Без мене си... Те идват за мене. Явно съм ги ядосал. Ударих я и взех 10. Бягай, дърта кикимова. Айде, да, свалям ги. Пускай се ота. Мек, още. Имаш 4. Още един имаш да ми даваш. Спокойно де. Дадах си лута все пак и Да, аз. някой ми пише. Трябва да убия един само. И После после... ще снимаш на цел видео. Какво снимаме после? Т.е. ти, нали или? Ами може на Майнкрафт. Ярен Майнкрафт. Нали ти казах на какъв екран да играеш? Абе, на малък. Не на F11. Как правиш? Ау! Фак, мама ви става. Исто, мама бе, мама. И отреба я. За ко се жертва, бе, Мале. Сега сме 4 на 4. Да! Може да я отрепа да се напълня улта. Сега трябва да чакам 36 секунди да отрепа някой. Дай да почваме другата кола. Друга е тъвите. И аз пак все ги бъркам.
Ай, още. Аз даже не знам какво да говоря, брат. А? Тотално съм си изчерпил. То няма какво да говорим. Да, верно. Няма какво да говоря. Айде, хучета хилма. Давай, бе, отрепи този е пред тебе, ти ми трепиш тая. Браво, бе, Про, брат, про. Да, бе, про, хуча свалих. Чакай, бе, аз съм много тъп, нали имам повече? О, мога, ако знаеш какво мога. Ох, Какво можеш, бате? вау. Много съм прост. Какво направи, бе? Много съм прост. Много съм прост. Какво направи? Да, най-голямата тъпотия. Какво направи, бе? Искам да видя. Нищо, няма как да го видиш, то съм аз. Какво направи? Най-голямата тъпотия. Не знам. После ще го видиш в клипа. Това беше по принцип, това беше една много яка атака, ама... Да не си пусна това, бе. Бомбите. А? Ти питаш? Същите? Дай ти иска. Много зле. Саше. Аре, бе! Аз това да пуща. Махни се. Махни се. Имаш 2 смърт, аз си имам 0. Сега ще закуша за малко. Ок. Виж, трети ли? Така. Махнете се, бе! Не разбирате ли, че пречите? Така. А, Трундито! Тък му стъпих върху него и той се разпълна. Просто не разбирате, че пречите. Това са неговите брати и сестра. Ви го развалихте вече. Клип да правя. Да, верно, те изцяло го развалих. Еми, съкъм! Опа, сканирам, задушавам се. Ари, ало, Да, върна се. Дени, Нико. И браво, бе. Остай го малко. Идвай джунгота. Защо жънга? Ми можеш сега да ги трепим. Нали ти Идвай среда, мид, бързо мид. Бързо мида. Аз нямам Не оттам, бе, там има кола. Къде са навряги аз? Те ела. Там има. Тари две. Алеона. Използвай си рато. Чакай. Браво, бе. Аз ще Едната трепах ти... едното. 6 на 6. 6 на 6. Да, защото трепах аз. Аре, идвай горе. На топа! На топа! Чакай, не идвам. Идвам. Тя да ми се заради. Остави вече, че го свалих! Вече ще го свалих, сега ще ми дойде, че ми го. Бързи, бе! Тъй. Ела, имам хил, бе! Ела, имам хил! 3, 2, 1! Тък му имах хил, бе! Ох, мастихи! Пак ти имаш да ми даваш. Имам да ти давам, да, знам. Тък му ми се заради хила и ти умре. Не да си да. Карма, брат, карма. Карма. Ох. Айде! Мале. Ах! Това заболя. Бягай! Бягай! Дали ще мога да го отрепа? Оха, сега докато се довлека... 15 години. Че докато се довлечеш, аз ще умра. Дай назад. Хилвам се, няма как.
Аз имам 99 секунди. Умря от Взех, че го отрепах! Не, наистина, вижда колко съм. Омага, на колко малко си. 184,5 живота, 6-7. Ма нали? Ма направо къртя от живот. Направо танк съм. Ечи как? И танк. Кой искаш? Що това танк, бе? Кой искаш? После ще видиш на Си има каква часовника или шапката? часовник. Или жертва? Да, имам 3000. Колко ability power има? Също така. 180. Аз имам 210. Да се телепортна ли или не? Според тебе да се телепортнеш. Ела назад. Помогнах ти! Много. Едната ти е лошо. Това ко прави изобщо? Умирам. Савам. Готово. Няма да умреш, спокойно. Ела тук са хил, бе. Стой тук и са хил, бе. Ебе, аз имам за хелт, едно нещо съм си купил. Стой ди са хил, бе. Виж сега какво имам. Гледай. Чакай, само да дойде миньон и ще покажа. Гледай сега. Пускай го, е. Не мога, трябва да съм до него. Вау! Това магия, бе. А това са beauty power ли е? Това е от. Ей, вземи го. Ей, това мизерно W ще. W-то е много гадно, нали? Един път направих коларда с него. И ти седи с някакъв... На мен ми се чаха лигите половин час. Някакъв пред екрана. Оплезен езика. Не завиждам. Браво. Имаш ли стрел? Ох, тарика е това. Айде бе! Почвай, бе! И още малко му остана. Браво! Да, то та, и аз да имах такава бомба. Няма. Това ще бъде дабъл, май ще ми го махаш. Якото, че ги замразя. Леона! Пром... браво. Готово, спаси се. Бягай! Те го щях да кажа по-третиш. Не да стиги за дойда бе, човек. Мяри да дойдат, ела. И скоро няма да дойдат. Не, ще дойдат. Няма как да ни става. Браво, отрепа двама! Един понето не бях го отрепал, ма ми трябваш. Ти кой искаш треба кюли да направиш? Път, какво мислиш? Ти колко имаш? 10? Колко имаш? Иди 10. 10. И аз имам само едно смърт. Едно смърт имаш, аз имам две. Сега ще на две, бе. Не е бърза. Щупи, бе. Дай, че тази ми свърчан. Не, бе, не трябваше са, бе. Бягай! Уляла! Фионахта! Базата, ама! О, мечката! Фак! Мечката! Умрях. Кизгорях! Маха са, мечката ма гони! Фак! Моята смърт. Майса! Махни се къчи говориш, защото... Абе, майса! Моята смърт беше Казах ти, че ще отрепя, бе! Моята смърт беше по-гадна от твой. Аз още не съм умрял. Ме запали. Да, аз още не съм умрял.
Чай, изчакай ма. И тя съм много далеч. Нали? Пауър. Сега вече имам бая Bullet Power. Колко имаш? Защо така? 260. 300. Аз имам 345. Оставе! Ти си лош. Бай! Чакай, И те ми свършиха. Ти! Тък забавлях. A summoner Чакай, has да. disconnected. Топа левна. И пак клевна, абе. Нищо. С един човек по-малко сме. 4 на 5 има. Бе, тази лисицата виша. Я лисица? Лисицата, тя е лиса опашка има. Тя е много силна между другото. Да, знам силна. Искаш сега всички ти ги отрепа? Вярваш ли ми, че мога ги отрепа? Пускай се ота! Пускаш! Ей, давай, отрепаем то! Аз тази ти я свалих, давай! Колко? Оставих че го. Имаш 12 колкото мене. Вой, знаеш колко взем на един миньон, бе? Колко? 270 или колко взех? Аз сега ще видя, защото аз не знам колко му си. Да, 270 на една ножка. 370 взем с W. Аз телепорт 255. Аз с W 400 минути. С W. Ама на една секунда ми зарежда това, W-то. Това е якото. Чай, къде О, на колата и хъба под 200. То на тази лестница къде? Бяга от... Не бе, бяга от тия бе. Майко Леона! Искаш сега да ги почна? Бахче човека, как ми го трепа? Викам сега ти взех Янито. Взем ми свърча. Взем 180. Аз взем 191. 203. Идиш, малко. Бяга от това, бе. Бягай, виж, що трепи колата е. Вите, отиди так. Дай, дай. Их. О, мали! Мели, гониш точно, бе! Мечката ма погони. Сериозно? Що мене точно не знам. Мене ме е избрала. Защото си по Защото съм много красив. страшен си. И вземи го, е! Не съм аз. Чакай ми го вземе. Сега искам да я умре. И... желанието ми се сбъдна! Идите! Май се откара! Махай се, ма! Ей, да знаеш, че още малко изпирам епизода. Тоест докато видим. И мечката! Чай са крил ти там, мечка. Виж го този плъх. Кой шарик, бе? Има тук един плъх. Зеления пух ли, бе? Да, бе, Знам го. знаеш ли го? Зеления шарик? Имам подарък за тебе, ела. Пак ми го взеха! Ма... Хора, Изве, само ми взимат гилбите! ела имам Аз подарък. не за то, което ми зарежда на 10 секунди! Ела имам подарък за тебе. А, не искам. Не бе, ела сериозно. Ща подаръци. Знам ги какви са хубави. О, умирам, бат Герги. Бат Герги умирам. Моя дотка. Биге. Ме. И гледай, имаш 15 кила, сега ще виж. 15 е тук, ще го направя. Знам. О, 3 миния на снагра. Майко, ай, Тя е по-леко.
Чай сега, че ми трябва 160 000 точно. Той ще